това видео ще ви покажа топ 5 монтажа за малки силикони за костур, като ще ги демонстрирам върху няколко модела на японския бранд Reins. И това не е всичко, ще ви покажа част от силиконите Reins, които нашият екип подбра като най-подходящи за българските условия. А на края на видеото ще има и много интересен giveaway. А сега нека да започваме. Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и мисията ми с този канал е да ви помагам да се развивате като риболовци и да имате все повече успехи в риболова. През последните години имам по над 150 спининг издата годишно, занимавам се с изработка на воблери и въдици, ремонт, обслужване и тунинг на макари. И съм участвал в разработката на няколко нови продукта на водещи японски брандове. Разбира се, не казвам това за да се хваля, а за да ви уверя, че със сигурност има с какво да ви бъда полезен и за вас ще бъде добре да следите видеата ми. Качвам в този канал всяка сряда, а пък в неделя качвам в личния ми канал Ванко Крафт Студио. За да не изпускате видеата, които качвам, абонирайте се за канала от големия бутон долу в дясно, а за моя канал Ванко Крафт Студио има линк долу в описанието. Извинявам се за отклонението, нека сега се върнем към днешната тема. Това видео ще бъде до някъде продуктово ревю, защото ще представя силиконите на Reins. Но се надявам да не се сърдите, защото ще ви демонстрирам и топ 5 монтажа, които са приложими не само за силиконите на Reins, а и за всички останали с сходен размер и форма. И така, ще започна с представянето на силиконите, които отскоро се внасят на нашия пазар от Fishing Zone. За момента нашият екип подбра 6 модела, като счетохме, че те ще бъдат най-подходящи за най-масовия хищник, който се лови у нас на силикони, а именно костура. Разбира се, тези модели са подходящи и за други хищници. Кефал, пастърва, по-древен бас, сулки, а също и бебештуки. Но основната ни цел при този първи внос беше костурът като най-масова риба у нас и най-търсена на малки силикони. Също така у нас все по-популярен става черноморският троп фишинг. Това е риболов на попчета, сафрит и други черноморски риби на изкуствени примамки, най-вече на силикони. Силиконите на Reins са изключително подходящи за рокфишинг, всъщност една голяма част от тях са създадени именно за това. При следващия внос ще подберем и по-големи модели за по-едри хищници. Ако пък вие сте запознати с моделите на марката, ще ви бъдем много благодарни, ако напишете долу в коментарите, кои модели бихте искали да дойдат със следващия внос. Разбира се, както повечето японски брандове за риболовни прибамки, от Reins предлагат и други неща. Джиглави, кутии, карабинки, както и чанти и други аксесуари. Fishing Zone вече внесе част от тях, можете да ги разгледате на сайта, линкове слагам долу в описанието. Аз лично се здобих с една страхотна чанта, която вече ползвам няколко риболова и съм изключително доволен. А и доста приемлива цена, като за продукт на японски бранд. Но да се върнем към силиконите, които в крайна сметка са най-важната част от продуктовата гама на бранда. Силиконите на Reins са средна твърдост, нито прекалено твърди, нито пък много меки, за да се късат лесно. За мен лично идеална златна среда между устойчивост и мекота. Ароматизирани и овкусени са, но не прекалено натрапчиви и не са мазни като някои други. Пипат се спокойно с ръце, без след това да остава по пръстите ви мазно и натрапчива миризма. Последната дори е приятна и единодушно установихме, че напомня на шпеков салам. И това до някъде е един малък недостатък, защото като сте за риба и усетите миризмата, може малко да ви потекат лигите. Цветовете са страхотни и разнообразни. Ще ги видите в хода на видеото, а също така може да ги разгледате и на сайта на Fishing Zone долу в описанието. Кои са 6 модела, които подбрахме?
Аджирингър е малко оребрено червейче, 1,5 инча или по-нашински 3,8 см. Както повечето японски силикони, с които ние ловим костур, Аджирингър е проектиран за японските сафриди Аджи. Може да бъде, разбира се, използван и за черноморски сафрид и е изключително ефективен при риболова на костур. Гледайте внимателно видеото до край, когато разглеждам монтажите, ще обясня за кой монтаж, кои силикони са най-подходящи. Аджи Адър е малко по-дълго червейче, което на мен лично ми е любимо и вече имам хванати десетки костури на него, както и една доста дебела балканка на канала близо до магазина, на който го тествах за първи път. Аджи Адър е една изключително универсална примамка, която имитира най-честата рибешка храна – червея. И Аджирингър, и Аджи Адър са изключително подходящи за всякакъв размер костур, включително и прозрачен. Кик Трик. Отново червей, отново 5 см, но малко по-дебел, с едно изтъняване около средата и един много интересен израстък. Създаваш разни асоциации, които ще пропусна, защото каналът все пак се гледа и от деца. Извън шегата, израстъкът служи за забиване на жилото на куката в него и по този начин монтажът става незацепляем и примамката минава много добре през закачки. Ако пък няма закачки, израстъкът може да виси надолу и по този начин да работи като допълнителен атрактор. Кик Трик е изключително ефикасна примамка и всички, които го тестваха, хванаха много костури на него, някои дори трофейни. Освен костури, хванах на него и няколко дребни паса и ми беше много резултатен и удобен, защото с крито жило на куката се води много лесно в водорасти. Ring Crow Micro е малко 1,5 инча радче, 3,8 см. Изключително детайлна и реалистична изработка, неустоимо за костур, кефал, малки басове и други. Аз лично го тествах с костури и басчета, работи отлично, в което не съм се и съмнявал. AX Crow Mini е малко по-голямо радче, 2 инча или иначе казано 5 см. Подходящо е за малко по-едри бодливци и за малко по-едри басчета, тествал го и с двете. Bubbling Shad вече активна примамка тип Shad, 2 инча или 5 см. Силно ребрена, с много голяма пета, която създава една изключителна вибрация, която се усеща дори на въдица. Няма нужда да казвам, че това е универсална примамка за костур, а и за всякакви други хищници, при които размерът е подходящ. Това са 6 модела на рейс, които подбрахме за начало. Очаквайте още! И две уточнения, за които забравих. Всичките 6 модела са подходящи както за права кука, така и за офсетна. Стига, разбира се, офсетката е достатъчно малка за тях. Друго нещо, което може би сте забелязали, ако вече сте си купували силиконите на рейс, е, че в някои опаковки има повече, отколкото в други. Сега ще ви обясня защо това е така. Различен брой силикони има при някои цветове, и тук е написано колко точно силикона има в опаковката. В случая на този лилав Аджи Адър пише 15 броя, но при някои цветове може да са малко по-малко. Причината за това е, че производството на някои цветове е по-скъпо, отколкото на други. Японците са постъпили изключително умно, като за да запазят цената на една опаковка константа, една и съща, са променили бройката в опаковките в зависимост от цвета. Иначе трябваше да направят различна цена за всеки цвят и щеше да е по-трудно и объркващо за нас. А сега нека да видим топ 5 монтажа, които са подходящи за силиконите рейс, а разбира се и не само за тях. Такива глави има с различна форма на ловната част, като най-разпространена е сферичната такава. Като цяло стандартната излятва G глава с кука е по правило най-подходяща за активни примамки. Но от Рейнс предлагат тени главички с форма на лодчица, която при пропадане планира и придава игра дори само на празна глава. Съответно, тези глави са много подходящи и за пасивни силикони, защото самата глава им придава игра при пропадане. Тези глави са идеални за всичките 6 модела. Монтажът с чебурашка също е изключително подходящ за абсолютно всички модели, най-вече за пасивните.
Куката може да бъде както права, така и офсет. Като е добре да имате предвид, че най-малките силикони с офсет на кука се късат доста лесно. Това е препоръчително, когато е възможно да използвате права кука, която да минава през целия силикон и да държи по-добре. Ако имате нужда да ловите в закачки и травуляции, използвайте Kick Trick. Куката се връзва на влакното, обикновено с възел паломар, на разстояние около 40-50 см от тежестта, може и повече. Подходящи за дропшот са най-вече червите, аджилингър, аджиадър и киктрик. Могат, разбира се, да се правят експерименти и с другите модели. Костурът е много странна риба, при него няма правила и експериментите са изключително важни. Обикновено се използва издължена тежест, но това не е задължително, може да се използват и други тежести. При класическия двудной павадок куката е на дълъг повод, който се връзва с помощта на вирбел, но аз лично използвам късо повече, което връзвам с surgeon knot и не ползвам вирбели. Вариантите за дължина на повода с куката и повода с оловото са много. Двудной павадок е подходящ за червеи, рачета и всякакви други пасивни примамки, но се използва също и с активни шадове и туистъри. При G-Creek монтажа, тежестта и куката просто се закачат на карабинката. Много лесен и гъвкав монтаж и в същото време, изключително резултатен. Хвана ми и мене. Може да се прави както с права кука, така и с офсетна. Нещо важно, което доста колеги пропускат, е, че всички тези монтажи, освен че могат да бъдат ползвани самостоятелно, могат и да се комбинират. Какво ще рече това? Ами много просто. На края на линията може да монтирате карабинка с обикновена G-глава или пък чебурашка или каквото друго сложите. А 40-50 см по-нагоре може да вържете една кука за дропшот. Така получавате един комбиниран монтаж, по който може да разберете какво предпочитат рибите в момента. И така стигаме отново до най-важното нещо. Строги правила няма. Най-важно е да се експериментира. Разбира се, има и други монтажи, които са по-малко използвани, но могат да бъдат и по-резултатни. Ако вие се сещате за някой такъв, напишете го долу в коментарите, ние ще ви бъдем много благодарни. В това видео показах монтажите малко набързо, без да показвам как точно се правят с големи подробности, защото предполагам, че повечето от вас ги знаят. Но ако искате да навлезете в повече детайли, може да видите видеото ми за 13 монтажа за силиконови примамки, в което показвам доста повече подробности. За да видите това видео, кликнете на картата, която ви се показва горе в дясно. А сега нека да видим giveaway. Този път ще бъде малко по-особен. Тук в канала станаха прекалено много giveaway-те и ще го дам в Facebook групата Fishing Zone. Линк към нея слагам долу в описанието. А тук, разбира се, ще ви кажа условието. А подаръка ще бъде 3 комбинирани пакета силикони Rains, които аз ще подбера модели и различни цветове, за да имате от всичко. Условието е да качите в Fishing Zone групата някаква снимка с продукт на Rains. Било то риба хваната на силикон, на която се вижда силикона, било то някаква чантичка на Rains, било то някаква кутия на Rains, снимана на някакво в дънер сред природата. Каквото си решите, всичко ще бъде зачетено, стига да има продукт на Rains на снимката и тя да бъде хубава. А дали тя е хубава, ще реши публиката и победителя ще бъде този, който е събрал най-много лайкове. А срока за участие ще бъде една седмица от момента на пускането на това видео. Силиконите ще изпратя на победителя за моя смет. От сърце желая успех на всички. А до тогава гледайте видеята в канала и не пропускайте да се абонирате, защото те ще стават все по-интересни. А ако харесвате канала, ударете по един лайк на това видео. Ако пък не го харесвате, сложете палец надолу и ви моля единствено да напишете долу в коментарите защо и какво не харесвате. Желая ви много риболовни емоции до края на това страхотно лято. Бъдете здрави и до скоро!